Здравейте! Сега ще превърнем ето това 4090 фантомче в карта с воден блок. Ще я трансформираме, за да я сложим в... Ето, онзи е и там. Така че, захващам се за работа и ще ви покажа. Сега тази е с оригинално всичкото как си е. Ще ви покажа после на какво ще заприлича картата. И от този топус тук, три слота и ще се превърна в нещо много дребно. Stay tuned, както се казва. И така, масивният гигантски въздушен охладител вече е премахнат. И от 4090 остана тая малка платка. Ето как изглежда тук. Само секунда. Ето как изглежда само платката. Чакай да я наложа. И с две ръце толкова се трябва да държа и телефона. Ето. Просто много, много, много малка платчица. И ето и нещо. Ще трябва да го закачим. Ей тук. И сега искам да ми кажеш, че всичкия този бакър мога го дадем на желязото, ели? Че вземем и пари да знаеш. Някой лев ще вземе. Ето сега това. Отива ей тук в тази малка плачица. Да ви покажа нещо много важно за мен като човек, който трябва да монтира този блок върху тази платка. И това е начинът, по който Alpha Cool ти дава описание цветно, направено, но по-важното, пликчетата с термопадовете са написани. Ето, 1 мм от А до Е. И съответно тук имаме 3 мм от F до J. И ето, жълта лепенка, жълто оцветяване. Синя лепенка, синьо оцветяване. И още по-голяма екстра, която в IKEA няма, предварително са нарязани термопадовете от Alpha Cool. Ето, гледайте. Хоп, хоп. И да не слагам другите на VRM-ите. Не режете, само слагате. Това нещо в IKEA го няма. Там ви давате ни парцали и вие почвате да си режете, да мерите. Нищо не е обозначено. Да, имате описания, ама то е всичко ви е нахвърляно на едно и така нататък. Еми, какво да кажа? Тук е направено идиота устойчиво. Пише German Quality и така нататък, ама тук са се постарали хората да ти го направят максимално лесно, просто и ясно. Да го направиш. Alpha Cool, братче. Това е положението. IKEA има какво да едат като баница. И така, водния блок е монтиран. Готова е картата. Беше истинско удоволствие да се работи с блока на Alpha Cool. Сложил съм адски много блокове на IKEA, но винаги ми е било много по-приятно да работя с блоковете на Alpha Cool. Не заради друго. А просто немец се го е направил изключително елементарно за монтаж и за работа. Падовеците нарязани, всичко обозначено кое къде трябва да се сложи. Разбира се, има си врътка с разглобяването на картата, с почистването. Трябва да сте внимателни кое къде слагате, да внимавате с затягането, с винчетата. Но като цяло, просто работата с блока на Alpha Cool е истинско удоволствие. Има си и задна планка картата от 3 слота. Стана на 2 слота, от 348 мм дължина за модела на Phantom на GameWorld, 4090 стана на 215, почти 214 и нещо. Тоест, от такова нещо стана на... Де се наръкаме? Ти си пълен с 4090-ки, Ники. Ето толкова стана, вижте, вижте разликата, ето. Ето. Какво да ви кажа? Ще се охлажда много по-добре, защото знаем колко е гореща тази карта. Ще имаме по-висок boost clock, защото тази карта лично аз съм я тествал на над 3 ГГц, но при положение, че да почне да дига температура, да се и дропи честотата, което е съвсем нормално за GPU boost-а на NVIDIA. Също нещо и при AMD, разбира се, много зависи от термалните температури на картата. Тък като цяло, всичко е супер, свети в Addressable RGB, ще го видим как свети, много изчистена. Alpha Cool спряха да правят, мисля, че за 407 няма
карти без акрил отпред, изцяло черни. Но, какво да ви кажа, и тази си е чудесна. Като си ме пи, че за този модел за палита GameRock, ето този, защото това също е 4090, и за Phantom, което реално е една и съща карта и една и съща платка. Единствените, които предлагат водни блокове, са Alphaco, чрез ето този блок, който става и за този модел за 4090 на GameRock и за GameWorld Phantom, и за GS-а, и за чистия. Така че това е единствения вариант, ако искате да имате на тези два модела карти воден блок. Ще видим за резултати, ще тестваме. Аз ще я монтирам. Ето тук сега тази карта. Това кашон ще го махна, всичко е готово. Смеки тръбички. Да.